продължаваме сега с друга гледна точка, пак по линия на военната подкрепа, само че с въпроса не дали трябва да се изпраща, а какво? Говорим за Германия, където днес има ключова среща, ще има и българско участие. Министърът на отбраната Драгомир Заков пътува заедно с адмирал Емил Евтимов за среща в базата Рамштайн. Натали Пашева ще ни каже какво точно се очаква от тази среща. Здравей отново, Злати. Предлагам да започнем с актуалната тема и с помощта на колегите от апаратна да визуализираме къде е Рамштайн, къде се намира в Германия. Това е най-голямата военно-въздушна база извън територията на Съединените американски щати. Тя се намира на територията на Европа в Германия и днес погледа на много световни анализатори и журналисти ще бъде прикована там, защото се събират военни министри, ще имаме и представителство на България, както и ти каза. Събират се журналисти, анализатори, ще бъде и генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг, а темите, разбира се, са Украина. Каква помощ трябва на Украина? Как Украина в бъдеще да остане суверенна държава? Всичко минава под наслов Украина. Признавам, че не е много информацията дори в медиите. Знам само, че над 40 държави са били поканени, над 30 са дали своето съгласие да присъстват, като в тях има и държави извън НАТО. Може ли да се тълкува, че тази среща е един вид и потикване към Германия, към по-категорична военна подкрепа? Ти можеш да кажеш, Германия тече сходен, да кажем, на България процес. Дали трябва да се дава военна подкрепа, но по-скоро какво да изпраща Германия? Защото тя на стъпки увеличаваше военната си подкрепа и в Германия започнаха с каски, ако не бъркам. Точно така, между другото, хвана символиката, която анализират в момента всички германски журналисти. Защо всичко се случва на територията на Германия и не е ли това един сигнал към Олаф Шолц и неговото правителство? Предлагам да покажем първата помощ, която и ти току-що спомена, 5000 каски. Така изглеждаше първата помощ от Германия за Украина, която предизвика множество подигравки, множество така огорчение дори в някои от партньорите. Но само няколко дни след това, на 26 февруари, Германия взе историческо решение. Германия има принцип да не доставя, поне последните 20 години имаше принцип да не доставя военна помощ на страни, в които се извършва военен конфликт. Този принцип беше нарушен и можем да покажем много ясно какво е доставила като помощ Германия на Украина до този момент. Това вече е втора стъпка, това беше буквално дни след като започна военния конфликт в края на февруари. Виждаме противовъздушни ракети, картечници, ръчни гранати, мини, взривни заряди. С това списъка не приключва. Имаме още противотанкови гранатомети, патрони от малки оръжия до тежки картечници, резервни части за картечница, детонатора за взрив. Въпреки това обаче, чуваме недоволни гласове от Украина, от президента Зеленски, от братята Кличко. Защо? Защото в този списък липсват тежки смъртоносни оръжия. Нещо, което Германия отказва да достави. И всъщност същите дискусии, които имаме ние тук, се развиват и в Германия. Напрежение в правителството, напрежение от опозицията и всичко това. Обаче въпросът ти беше много прав, като го зададе. Не е дали, а какви да бъдат оръжията. А от какво се опасяват в Германия? От това, че ако дадат по-сериозно въоръжение, по този начин ще развалят отношенията си с Русия? Или те не са ли така или иначе ясно взели категорична позиция и не осъждат ли действията на Путин? Абсолютно, позицията е ясна. Това, което обаче казва канцлерът Шолц, че НАТО не бива да влиза в този конфликт. Сутринта също говорихме за заплахите, за този конфликт да прерасне в атомна война, което действително притеснява германците. Това е именно причината канцлер Олаф Шолц да дава назаден, а натиска наистина огромен. Той не е само отвън, той идва и отвътре в самата държава. Но Шолц прави доста хитри ходове, които въпреки това обаче не изглеждат достатъчни. Той, например, предлага да се дава военна помощ от Германия на други страни от Европа, които пък съветска техника да доставят на Украина, т.е. да стане някакъв вид размяна. Дори пък той даде фонд от около 2 милиарда евро, за да може Украина да поръчва. Това е едно от желанията, които той има. Германия да поръчва Украина да поръчва във военни фирми и Германия да поема разходите. Въпреки това обаче гласовете за директна доставка на такива оръжия са много силни, стават все по-силни и е интересно днес какво ще стане в Рамштайн. Това ще е един от основните акценти в информационния поток. И доколкото и аз успях да хвана като детайли штрихи от краткия анонс за тази среща, защото наистина има много оскъдна информация, не просто защитата на Украина сега, а бъдещата отбрана на Украина за напред. Именно как Украина ще се отбранява и въобще сигурността на целия регион, което е много важно, защото България чисто географски и териториално е близо до Украина.
Именно това е много ключово, което казваш. Има заявка за бъдещето, какво да бъде то. Така че, според мен лично, могат да бъдат взети някакви важни решения днес в Рамщайн. И ще бъде много интересно. Вярвам, че с напредването на деня ще излязат и повече подробности. Ще може да съобщим повече, защото в момента наистина информацията е оскъдна, дори в германските медии, на чиято територия се случва всичко това. Всичко това стимулира и процеси. Някои държави вече все по-гласно заявяват желанието си да станат част от Алианса. Говоря за държави, които дълги години са били така наречените неутрални държави, не са влизали във военни конфликти и не са искали да вземат страна. Говоря за някои от скандинавските държави. Днес, предполагам, ще има и техни представители на срещата в Рамщайн. Очаква се да има, въпреки че не са дадени подробности кои са точно участниците, но ми се искат два много интересни казуса да разгледаме, а това са именно Финландия и Швеция. Двете страни, знаеш, не са членки на НАТО. Политиката им е по-скоро неутрална, що се отнася до военни конфликти. Интересното е, че в Финландия, например, преди инвазията в Украина, около 30% от населението подкрепяше страната да влезе в НАТО. След инвазията в Украина този процент изведнъж скочи на 60% и очакванията са тези две страни да влязат в НАТО още в началото на лятото. И тук ключовото е границата, която виждате между Финландия и Русия. Над 1300 км граница дели Финландия и Русия. И ако страната влезе в НАТО, това означава директно НАТО пред портата на Русия. Това, което Путин не желаеше. Русия веднага каза, ще има ответни действия. Така че не ми се иска това да е следваща бомба с закъснително, по всичко изглежда Борис Барут. Това си е буквално удвояване на границата на НАТО. До момента Русия граничи с държави от НАТО в протежение на 1300 км. Едно такова ново разширяване на Алианса означава допълнителни 1300 км, вижда се ясно на картата, и общо 2600 км обща граница. Виждаме, че в момента все по-трудно е и почти невъзможно е НАТО и Русия да имат нормален диалог и взаимоотношения. Знаем, че ракети падаха не просто в Украина, падаха на километри буквално до Полша. Така че всичко това наистина допълнително може да изостри конфликта. Е изключително важно да следим какво се случва с заявките на тези държави за членство. Така или иначе, сроковете са кратки. Юни има среща на НАТО, когато трябва да се разгледа този казус. И вероятно тогава да имаме отговор. Следим с внимание тази среща в най-голямата база на Съединените щати извън територията на щатите. Тя е в Германия, както ви казахме, Рамщайн. Там ще има и български представители Драгомир Заков и началникът на отбраната генерал Емил Евтимов. Следим тази среща.